Майстор! Майстор! Майстор в банята, плочки реди! Плочките падат, той пак ги лепи! Я вземи на коли! Майстор! Майстор! Майстор в банята, плочки реди! Махам собствен бой гледа. Мирише ме на пари, мирише ме на... Какво правим? Две бутилки! Що две? Защото две е повече от едно. Три не е ли повече от две? Цял живот не съм мога да смятам. Сяда да смятам. Взимаме две. Няма да вземем две, ще вземем три. Що три? Защо три? Как така Защото три? предния път не ни стигнаха, като взехме две. Да бе, като на финала с Байер Мюнхен. Взехме три, ти ритна едната и останаха две. Ще вземем три. Така ли? Аз давам парите, аз ще кажа колко бутилки ще вземем. Влез и вземи три бутилки. Две. Добре, Славейко, ще вземем две бутилки. Ето ти парите. Влизай и взимай две. Да. Значи какво беше? Две бутилки Савой и не крастай. Какво? Савой? Ще вземеш флирт. Флирт. Да, флирт. Въобще няма нищо общо с Савой. Флирт са водка, е много по-добра водка. Второ, човек последния път като пих Савой, имах разстройство. 3 дена. Така че влез и вземи флирт. И какво сра мога да те попитам аз в такава ситуация? То от разстройство кому е със серия? Кому е със серия от разстройство? Лайна! Не. Антифриз. Абе, лут ли си ще вземем Савой, бе? За какво да вземем Савой? Защото всеки ден всеки прави своя завой и затова е Савой. Всеки прави своя завой и затова пие за Савой има по 300 катастрофи на ден. Не върви с краставички. Кое не върви с краставичка? Филера. Защо да не върви с краставичка? Къде върви Савоя с краставички, така върви флирта с краставички. Пък и от флирта, какво? Запазва спомените. Човек може да отиде да се надере с флирт и ще се спомня цяла вечер. Пък от Савой какво? Най-много да слепееш. Не. Защо не? За какво да го вземем този Савой? Какво искаш флирт? Не. Няма да вляза. Няма. Няма. Завойче. вземеш Савой. Флирт ще вземеш. Завойче се. Флирт ще вземеш. Завойче, Който дава завойче. парите, той ще плаща. Флирт ще вземеш. Абе, няма да вляза в флирт. Да смятам момче. намерение да остопея маско заради това. Майстор! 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 Не бе.